klatkę piersiową i z voleja. Miał takich okazji do strzału kilka już. Yves Bissouma, udar, prekrasne исполнение, gol za Brighton. Първите метри на съперниковата половина. Удар от разстояние, какво изпълнение! Yves Bissouma, говорихме за това, че той не е точен често в цветовете на Брайтън, но този път беше абсолютно безкомпромисен.